Сериозно? Не. Александър Томаш пред вас, заповядайте директно за вашите въпроси. Първо някои думи за това, коментара ви. Признахме по начин, по който искахме. Това е истината. Бяхме подготвени за това. Искахме точно в това русло да наклоним. Успяхме да създадем ситуация, където не можахме да отблежим. В течение на времето Лудогорец успя така в много тежки ситуации за тях, с нужда самочувствие и с индивидуалната класа на футболисти, да излязат от ситуации, които опитахме да ги затрудним. И така не създадоха трудности, особено по нашите флангове, с индивидуална класа, с така трудно успявахме да се противопоставим. Но благодарение на публиката, на желанието, на събраздаването на нашите футболисти, така успяхме първо по време да завършим 0-0. Точно това си говорихме, че трябва по същия начин да подходим, но малко повече да играем футбол. И точно когато се опитвахме, имаше такъв момент, отгоре си отбляза. Тук е момента да кажа, че благодарение на публиката, която помогна на момчетата, успяхме да се върнем в матча. И по начина, по който изпрати отбора, е стат, че момчета се раздаваха. Значи, изцяло, заслугата е цяло на футболистите. Но веднага трябва да кажем, че ако искаме да станем големи, трябва да побеждаваме големите. Не трябва да се заблуждаваме. Видяхме, че в доста от ситуациите, където можехме да излезем от тяхната преса, която да искаме да са доста агресивни, не ни достигаше съвсем малко. Точно там трябва да продължаваме да работим, защото когато излизаме от тези ситуации, се вижда, че имаме футболисти, които също имат доста добри индивидуални качества, но не липса така синхрона, все още липса ни някои дребни детайли, които са много важни. Един детайл днеска отбелязаха на гол. Малък детайл, но много важен. Бързо изпълнение на фалове, за които и говорихме през седмицата. Но в крайна сметка това е една основа. Аз им казах на футболистите, че ние сме длъжни да запазим и следващите три мача аз искам да видя тяхната отговорност вътре на футболния терен. На футболния терен, тяхната отговорност, тяхното личностно его да го починят на отбора, защото следващите три мача ще не бъдат доста трудни. Видяхме доста по-различно, доста по-добро лице на Берое днес в сравнение с първия мач срещу Славия. На какво го давате? Какво се промени през седмица? Не си спомням да сме играли мач. Колко по-близо са футболистите до оптималното състояние, защото се вижда все още, че някои не са в готовност да изиграят 90 минути, други пък се включва в течение на мача. Работим. Аз и екипа, целият клуб, ръководителите да успеем по-бързо да ги аклиматизираме. От физическа гледна точка въобще няма говоря, отборът е подготвен, но точно тази емоционалност, когато в дадена ситуация не успееш или подсъзнанието ти казва, че не са нещо нещата както е, точно тази емоционалност затормозява и измаря физически. Даже да не си правил нищо. Там трябва да работим повече. Желанието, амбицията трябва да бъде воещо и тези индивидуални качества, които ги има футболисти, трябва да ги така вложат в името на колектива на отбора. Благодаря.